Здравейте, мили майки и татковци! Радвам се, че отново сме заедно. Аз съм доктор Дарина Найденова, специалист съм по хранене и диететика. И днес ще бъда много доволна, ако ви дам малко интересна и надявам се нова за вас информация по отношение на плодовете и зеленчуците в менюто на вашите деца. И по-точно в менюто на малките ви деца, на кърманчетата. Днес ще поговорим за това кога е най-добре да въведем тези храни, в какъв момент от захранването трябва да вкараме плодовете и зеленчуците. А също така ще поговорим под каква форма е най-удачно те да бъдат включени в детското меню. Накрая, във втората част на нашата среща, ще отговоря на някои зададени предварително от вас въпроси, които са постъпили предварително в сайта Dečko.bg. Искам да ви напомня от екрана на сайта, че имате възможност да задавате въпроси и съответно да получавате отговори на тези въпроси от нас, специалистите, които работим за вас от сайта на Dečko.bg. Аз ще се спра на няколко въпроса, свързани с храненето на децата и приема на плодове и зеленчуци. На първо място ще поговорим за това, защо е толкова важно тези храни да присъстват редовно в менюто на малките деца. След това ще се спра на въпроса за това, кой е най-подходящия момент да ги въведем в храненето. И разбира се, ще поговорим както и за количествата, така и за формата, под която е добре да бъдат включени храната на нашите момици. Предполагам всички знаете и всички вярвате в това, че плодовете и зеленчуците са много полезна храна. Защо са толкова полезни и важни за здравето и за развитието на малкото човече? Причината е в техния състав. На първо място, плодовете съдържат някои водорастворими витамини. Витамин С, който е в големи количества в пресните плодове, в пресните зеленчуци, е много важен за имунната защита на нашите деца. За съжаление, този витамин много лесно се губи при загряване на плодовете и зеленчуците, т.е. можем да разчитаме, че ще снабдим детски организъм с достатъчно количество витамин С, само ако му предлагаме сурови плодове и зеленчуци. Имайте предвид, че плодовете и зеленчуците, които дълго време са съхранявани, т.е. които са откъснати преди доста време, също имат загуба на този ценен витамин. Какво друго съдържат плодовете и зеленчуците? Съдържат фолиева киселина, която е много важна за растежа на децата. Съдържат витамини от група В, които пък са от голямо значение за мозъчната функция, за интелекта, за мозъчното развитие на нашите момици. Също така съдържат така наречения провитамина, това е бета-каротена. Това е един много важен витамин за растежа на детски организъм. Не случайно той е наречен още витамин на растежа, тъй като при недостиг на този витамин имаме проблеми с растежа на нашите деца. Освен това, този витамин е изключително важен за доброто зрение, така че още една причина да включваме плодовете и зеленчуците в менюто на малките деца е и тази – да имат добро зрение, да имат един оптимален растеж. Плодовете и зеленчуците са много богати и на едно минерално вещество, това е калия, като също е от изключително значение за здравето им. Също така плодовете и зеленчуците съдържат в различно количество, разбира се, плодови, органични, макар и слаби, киселини. Особено богати на тези плодови киселини са някои плодове, като примерно ябълката, цитрусите, черешите и някои други. Ябълките също сега започва техния сезон след няколко месеца. Ролята на тези плодови киселини е важна, когато става въпрос за детско хранене. Те имат свойството да стимулират стомашния сок и по този начин да подпомагат и храносмилането, и апетита при малкото дете. Моя съвет към вас, родителите на малко по-злояди деца, е да давате малки количества плодове или съответно плодов сок, ако вашето детенце наистина е злояди, нагладно, тъй като това би могло да усили неговия апетит по един естествен и физиологичен начин. По-бедни на плодови киселини, разбира се, са зеленчуците. Зеленчуците са по-бедни и на основния въглехидрат на плодовете и зеленчуците, това е фруктозата и още плодовата захар. Плодовата захар е тази, която определя сладостта на плода или на зеленчука и повечето маници предпочитат малко по-сладките плодове,
това е нормално. Майчиното мляко също е по-сладко, така че съвсем естествено детето се ориентира отново към по-сладкият вкус. Повече плодова захар има, разбира се, в плодовете, особено в добре озрелите. Друга основна характеристика по отношение на състава на тези храни, на плодовете и зеленчуците, това е съдържанието в тях на големи количества фибри или още така наречените влакнини или баластни вещества. Ролята на тези компоненти на храната е много голяма, когато става въпрос за храносмилане. Те по естествен начин, тези баластни вещества, регулират, подпомагат движението на червата. Така че в зависимост от това дали вашето детенце има склонност към поява на запек или към поява на разстройство, вие би трябвало да подбирате плодовете и зеленчуците, включени в менюто му, според богатството на фибри в тях. Фибрите са най-вече представени от целулоза в повечето зеленчуци и от пектин в повечето плодове. Тук искам да отворя една скоба и да ви дам съвет по отношение на избора на плодове. Когато започвате да давате плодове на едно малко бебе, в момента в който започнете да го захранвате с плодове, трябва да имате предвид следното. Да подбирате за неговите каши, сокове или пюрета, ако ги приготвите в домашни условия, разбира се, добре озрели плодове, тъй като в тях съдържанието на пектин е по-високо, отколкото съдържанието на протопектин. Това е отново вид влакнини, които обаче много по-драстично могат да дразнят храносмилателната система на бебето. Избирайте добре озрели плодове, които са даже леко омекнали. По този начин ще имате по-малко проблеми с храносмилателната система на бебето. Забравих да кажа нещо много важно, когато говорим за витамин С в плодовете и зеленчуците. Това е витамина, който освен че подпомага имунитета на децата, много добре стимулира и усвояването на желязото от храната. А всъщност при захранването на бебето е много важно той да усвоява добре и желязото от менюто си. Така че още една причина да се добави към менюто на бебето плодове или зеленчуци, това е усвояването, по-доброто усвояване на желязото. Кога е най-подходящият момент да включим в менюто на едно кърмаче плодове и зеленчуци? Бих казала, че най-ранният момент, в който можем да включим зеленчуците специално, би било между 4 и 6 месец. Това е най-подходящият момент да започнем захранването, да стартираме захранването на едно кърмаче, което до тогава е било само на млечно хранене. Добре би било да се съобрази дали захранването на бебето ще започне с зеленчуково пюре или с каша, според вижданията и препоръките на педиатъра на това детенце, но в повечето случаи се препоръчва захранването да започне с зеленчуково пюре, тъй като ако започне захранването с каша или с плодово пюре, и двете храни са доста по-сладки от зеленчуците, може след това да имаме проблеми бебето да хареса тиквата, картофа или пък моркова или броколито, тъй като те далеч не са с толкова сладък и атрактивен вкус. Така че най-добрият момент да включим зеленчуковото пюре или зеленчуците, това е между 4 и 6 месец на бебето. Започваме, разбира се, с тези зеленчуци, към които храносмилателната система на бебето е най-толерантна и които са най-бедни на целулоза, на влакнини или на фибри, тъй като би трябвало да се адаптира храносмилането към този нов компонент на храната. Най-добре е да започнем с картофа, като един от най-популярните, най-традиционните за нашата страна зеленчуци. Към картофа след това, след като детето започне да приема едни по-нормални количества, няколко лъжички, в зависимост от месеците на които е, се добавя моркова, след това може да се получи, разбира се, тиквичка, тиква, тиква цигулка, броколи и така нататък. Но общо взето това са зеленчуците, които би трябвало да се включат първи в менюто на бебето. Това са зеленчуците наистина, които имат по-малко целулоза в състава си. Не ви съветвам да подсолявате зеленчуковите пюрета или да им добавяте захар. Би било редно и би било най-добре за детето ви, ако то свикне с този естествен вкус на зеленчуковото пюре. Без добавена сол, без добавена захар. Тъй като бебетата много лесно привикват към по-солената или по-сладката храна,
и след това им създаваме един порочен навик и в по-късните етапи на живота си да я предпочитат. Имайте предвид, че в началото бебето може и много-много да не хареса зеленчуковото пюре, но проучвания показват, че за да свикне едно дете с един нов вкус, какъвто е примерно вкуса на картофеното пюре или пък на пюрето от моркови, картофи и броколи, трябва поне 7-8 пъти да му предложим този вкус, за да може то да свикне и да го хареса. Така че не се отказвайте от това, че първият път детето ви е изплюло пюрето и е направило недоволна физиономия. Опитайте отново на следващия ден, на последващия. Ако упорито отказва някакъв зеленчук вашето момиче, няма никакъв проблем да спрете да го предлагате за известно време, например за половин-един месец. Но това не означава да не предлагате никакъв зеленчук. По-скоро го заменете с други зеленчуци, към които детето няма такава неприязън. След известно време може отново да опитате да вкарате този недолюбван зеленчук. Имайте предвид, че децата общо взето минават през различни етапи в вкусовите си предпочитания. И най-вероятно това, което не са харесвали на 6 месеца, може би ще приемат с охота на 8 примерно или пък на 7,5 месеца, така че опитвайте и не поставяйте веднага категорията злоя до дете на вашето дете. И така, ако на 4, 5 до 6 месечна възраст караме зеленчуците под формата на зеленчуково пюре, бихме могли около 6-я месец да започнем да вкарваме и плодове. Коя е най-добрата форма да вкараме плодовете? Коя е най-толерантната форма да вкараме плодове в менюто на нашите кармачета? Бих препоръчала да започнем с добавянето към менюто на бебето на плодово пюре. Т.е. това са термично обработени, пасирани плодове. Започваме с много малки количества, тъй като храносмилателната система на бебето е много чувствителна към плодовете. Най-добре би било плодовото пюре да се даде добавено към плодовата каша в началото, към зърнената каша, зърнено-млечната каша в началото, една-две лъжички към кашата, така и кашата ще стане по-интересна, по-атрактивна и по-разнообразна на вкус. Другия вариант да поднесете плодово пюре е между две кърмения или две млечни хранения по една-две лъжички в началото. След това може да увеличите количеството на плодовото пюре, но имайте предвид, че не е необходимо бебето да изяжда на едно хранение цяло плодово пюре. Независимо от това, че бурканчетата са по 120 или 180 мл, не е желателно да давате такива големи количества плодово пюре на бебето. Защо? Въпреки, че децата с желание ще го приемат плодовото пюре, то е вкусно и на тях им се харесва, то всъщност не би могло и не би трябвало да заменя едно млечно хранение. Тъй като в плодовете, както вече казах в началото, има фибри, има витамини, има захари, но няма нещо много важно, а именно няма белтъци и няма мазнини. А това са съставки, които са изключително необходими в този ранен етап от растежа на детето за неговото развитие. Така че не се опитвайте да заменяте едно хранене на бебето изцяло с плодово пюре. Дайте му малко количество от плодовото пюре, това е достатъчно, колкото детето да свикне с вкуса на плода и съответно да подпомогне храносмилателната система да се адаптира към тази нова храна. Кога да въведем плодовите сокове? Това е много често задаван въпрос от повечето майки. Може би някои от вас да знаят, че преди години плодовите сокове се въвеждаха още във втория месец след раждането на бебето и се въвеждаха действително като първата захранваща храна. Препоръките, съвременните, са много далече от тази стара школа. Беше отчетено като грешка това ранно захранване с плодови сокове, тъй като храносмилателната система на бебето на 2 месеца изобщо не е озряла да понесе плодовете толерантно. Препоръките в момента са пресни плодови сокове да се започне да се дават някъде около 6-я месец на бебето, след като то вече е захранено с зеленчуково пюре, с каша и евентуално с плодово пюре. Кои са плодовете, които бихте могли да използвате за плодов сок на вашето бебе? Най-добре би било да започнете с ябълката, като един плод, който е много традиционен за нас българите
и към който повечето дечица имат толеранс и нямат алергични реакции. Това е много важно при подбора на плодовете, това да са плодове, които нямат висок алергенен потенциал. За нашата страна това е ябълката. Бихте могли да започнете с добре озряла ябълка. Повтарям отново, това да не е някакъв много твърд, кисел и зелен плод. Би трябвало да е мека ябълка, да е с една добра степен на зрялост, за да не дразни храносмилателната система на бебето. Започва се с много малки количества. Шестия месец, количеството плодов сок, с което трябва да стартирате, с което за първи път трябва да запознаете бебето, е от порядъка на 2-3 чайни лъжички. Действително, това са съвсем малки количества, до 10 мл. Бихте могли съответно да увеличите постепенно тази доза до около 30, 40, 50 мл. На ден, и то желателно разделени на два приема, а не наведнъж 50-60 мл. Сок. Защо? Какви са така нежеланите реакции, които може да възникнат? Основната нежелана реакция е, че може много силно да стимулираме перисталтиката на бебето, т.е. да отключим една диария, да възникне едно разстройство в резултат на една диетична грешка, провокирана от нас родителите. А това много често се случва, бих казала, в практиката, защото децата много харесват вкуса на плодовия сок. И особено ако той се подава с едно шише, а не с лъжичка, с огромно желание и удоволствие те го изпиват, макар и по-голямо количество, те си го изпиват и след това започва същинска буря в стомаха. Сока може да предизвика тежки колики при бебетата, особено ако е даден в такива големи количества наведнъж. Може да предизвика алергични реакции, може да предизвика разстройство, така че това са все основания да внимаваме с количеството и с момента на въвеждане на плодовия сок. Така че моят съвет е да не бързате с плодовия сок, да го въведете някъде около 6 месечна възраст и то много внимателно в малки количества. Отново не би трябвало с плодов сок да заместваме основно хранене. По същата причина, поради която не трябва да заместваме млечно хранене и с едно плодово пюре. Към ябълката би могло след като детето попривикне с вкуса на ябълката да се добави сок от морков. А в зависимост от това дали детенцето е склонно към запек или към разстройство, на базата на основа от ябълков сок може да се добавят и други плодове. Примерно крушата може да се използва също за добавка към ябълката. И с останалите плодове, които са сезонни, също биха могли да се включат. Моят съвет е да внимавате с добавянето на някои плодове. Не е желателно за нашите българчета да се включва в първите месеци от захранването, след 6-я месец, до към годинката даже, цитрусови сокове, т.е. сокове от цитрусови плодове. Не си позволявайте да добавяте в менюто на бебето сок от киви, сок от портокал, от мандарина или от грейпфрут, тъй като те са много силни алергени за нашите български деца. Мисля, че имаме достатъчно голямо разнообразие на нашински плодове, и сливи, и череши, и моркови, и така нататък. Така че нека цитрусовите плодове да останат за след навършване на една годишна възраст, и то при деца, които нямат повишен риск от алергия към тези плодове. По отношение на моята препоръка за това дали да даваме готови сокове на бебетата или да ги приготвяме, т.е. да бъдат прясно изцедени сокове, фрешове, може да се чуят различни мнения по този въпрос. Лично аз съм на мнение, че ако имате възможност, ако имате качествени суровини, качествени плодове и зеленчуци, най-добре би било да приготвите на децата си прясно изцедени сокове, така наречените фрешове. Защо? Защото витамин С и фолиевата киселина, на които са толкова богати тези сокове, и което всъщност прави соковете много ценни в детското хранене, витамин С и фолиевата киселина се разрушават при пастюризирането на соковете. Тоест всеки един сок, който е затворен в бутилка и който е претърпял пастюризация, всъщност е много по-беден на естествен витамин С и фолиева киселина, отколкото сока, който вие бихте могли да приготвите. Пак повтарям обаче, при условие, че имате качествени, незамърсени плодове и зеленчуци. Другия съвет, който бих искала да ви дам във връзка с фрешовете и с соковете, отново проистича от практиката, която имам.
като лекар-диетолог. Част от майките имат така навика да приготвят фрешове в едни малко по-големи количества, да ги пълнят в съответната бутилка с биберон на бебето и да ги вземат за разходката. Тоест, фрешовете престояват по половин, един и по повече часа понякога и биват предлагани на бебето след доста време, след като са били изцедени. Имайте предвид, че витамин С и фолиевата киселина в фреша, от ябълка или от ябълка и морков или от други плодове, след 15-20 минута намалява драстично като концентрация. Тоест, за да има максимална полза от тези витамини, добре би било да дадете фреша, сока на бебето, почти веднага след като го изцедите. В противен случай, ползата от този сок вече не е толкова голяма. Той ще запази сладкия си вкус, бебето отново ще го хареса, но в него няма да се останали много полезните витамини. Кога да започнете да давате пресен плод под формата на намачкан плод или под формата на нарязан на парченца плод? Би било добре да започнете някъде около 6-я, края на 6-я, 7-я до 8-я месец с малки количества, наистина много малки количества, много внимателно. Примерно настъргана ябълка, която е добавена към кашата, зърнено-млечната каша на бебето. Бихте могли също така да добавите в кашата малко количество намачкан банан, от порядъка на 2-3 хапки намачкан банан. Отново моята препоръка е да давате добре озрели банани. Но в никакъв случай не банани на петна, тъй като там са започнали процеси на гниене. Така че около тази възраст бихте могли такива малки количества, микродозички от тези плодове да включите за разнообразие в менюто на децата. Отново повтарям, не с цел да ги нахраните, а с цел да ги запознаете с този вкус и съответно храносмилателната им система да привиква с тях. На малко по-голяма възраст бихте могли, разбира се, да дадете на бебето и нарязани на хапки, на малки мини хапчици, къщата добре озрял плод или даже ако искате добре сварен зеленчук, било картофче, било морковче, било розички, броколи или карфиол, но винаги под ваш контрол трябва да става това предлагане, т.е. вие да сте седнали на масата, бебето да е също поставено в неговото столче и пред него в купичката или чинийката му да са поставени тези малки хапчици и под ваш контрол, под ваше наблюдение, бебето да се взема, да се опитва тъвче тези хапчици, така че ако не дай си Боже, то започне да се дави, вие да може да реагирате. Имайте предвид, че не са чак толкова чести случаите на давене на бебетата, обикновено когато те не са насилвани, а сами посягат да се вземат и да опитат. Инцидентите не са нещо обичайно. За да привикнат бебетата с вкуса на плодовете и зеленчуците, бих ви дала така още един съвет. В периода около 6-я месец, когато детето започне да става неспокойно от никнането на първите зъбки, бихте могли да използвате една хитринка, която хем да облегчи дискомфорта във венците на вашето бебе, хем да му помогне да привикне и да захаресва вкуса на плодовете и зеленчуците. Бихте могли да използвате резени, добре озряла, но все пак твърда ябълка, която предварително сте охладили в хладилника, да дадете на детето един по-голям резен в ръчичката, който то да използва като една чесалка за венците си. При чесането и мачкането на ябълката на венците си, то ще опитва вкуса й. Едновременно с това ще облегчава възпалените и плодути венци. Разбира се, отново трябва да бъде под ваш надзор даването на такава чесалка за зъбките, тъй като е възможно то да отхапе, да успее да отчупи малки къщчета от ябълката. Няма нищо фатално в това. По същия начин бихте могли да използвате и някои зеленчуци за вкусна чесалка на зъбите. Примерно да охладите в хладилника краставица, цяла краставица, която е по-малка, по-тънка, също да се използва от детето с тази цел. Или пък чушка, или пък ако щете даже морков, който е доста твърдичък и много по-трудно децата могат да отчупят парченца от него. Това е един чудесен начин детето да се запознае с вкуса на тези храни и едновременно с това да се облегчи така дискомфорта в венците и в млечните зъбки. Така че може да опитате, ако сте на такава фаза в развитието си. По отношение на количествата на плодовете и зеленчуците в тази възраст, би трябвало
да имате предвид, че количествата не са много големи. Някъде около годинката детето би трябвало да приема, когато вече е запознато с вкуса на тези храни и надяваме се ги е харесало и ги е обикнало, би трябвало да приема не повече от 90-100 грама плодове на ден. Зеленчуците, разбира се, под формата на зеленчуково пюре, могат да достигнат и 200, даже 250 грама. Тоест, това са едни добри количества за нашите деца. Може би се чудят някои майки как ще се набави достатъчно витамини детето, като приема само толкова малко плодове и зеленчуци. Имайте предвид, че млякото, което е основна храна все още в тази възраст на детето, също съдържа едни добри количества от полезните витамини за нашите деца. Сега бих искала да ви запозная с няколко въпроса, които бяха зададени от слушателите на сайта Dečko.bg. Това са така избрани най-често срещани въпроси и от практиката. Така, една майка пита, майка с голям син. Имам син на 17 години и малко бебе, което е на 3 месеца. Спомням си, че на сина си дава плодов сок още през втория месец. Сега нашата педиатърка ме съветва да не започвам с соковете, тъй като е рано. Колебая се, дали не лишавам детето си от витамини. Бих искала да ви успокоя, че всъщност на 3 месеца няма как да го лишите от витамини, ако вашето бебе е кърмено бебе. Предполагам, че то е кърмено бебе. Тъй като кърмата е естествено богата на най-важните витамини, от които бебето има нужда, особено ако вие самата се храните разнообразно и балансирано. Специално витамин С преминава в кърмата, в зависимост от това дали майката приема достатъчно плодове и зеленчуци. Така че бихте могли без никакви страхове и опасения вие самата да наблегнете на тези плодове, на тези храни, плодовете и зеленчуците. Ако кърмите вашето бебе, то ще получава достатъчно количество и не е необходимо да давате плодов сок. По никакъв начин не го лишавате по този начин. Но от друга страна, ако все пак решите да давате плодов сок в тази ранна възраст, рискувате много. Рискувате хромосомални проблеми, рискувате колики, рискувате дори алергична реакция да възникне след прием на плодов сок в тази крехка възраст. Така че, моят съвет е да изчакате още малко с плодовия сок. Действително, старата школа съветваше около втория месец да се започне, но това е наистина вече така доказано във времето, че е било грешка. Следващия въпрос е от Мария. Мария има дъщеря на година и 3 месеца и пише, че дъщеря е доста злояда. Много трудно приема пюрета и зеленчукови и месни, изяжда едва по 2-3 лъжички, въпреки че е на годинка и 3 месеца. Все още майката я кърми, детето случи с желание и другото, което Мария съобщава за дъщеря си, че много обича плодови сокове. Изпива по 2-3 шишета на ден с огромно желание. И майката пита, може ли да направи нещо по отношение на нежеланието на детето да яде зеленчукови и месни пюрета, тъй като явно преценява, че не е добре така да отказва тези храни. Мария, бих ви посъветвала като първа крачка да ограничите плодовите сокове на детето. Ако действително изпива по 2-3 шишета плодов сок на ден, то най-вероятно се засища. Това са големи количества сокове. Стомахчето на бебето е много малко все още. Така че то се напълва с едно шише плодов сок. В него има достатъчно плодова захар, за да се почувства сито детето. Така че няма как да намери място след това и за една порция зеленчуково или местно пюре. Опитайте се да ограничите соковете, примерно до 100 мл максимум на ден. Може би внимателно трябва да се прецени във вашия случай и до каква степен кърменето не заема повечето хранение през деня. Стремете се, примерно, във вашата възраст годинка и 3 месеца да кърмите сутрин, да кърмите вечер, евентуално през нощта, а през деня би трябвало вече детето да приема основно другите храни, които са за едно захранено детенце на година и 3 месеца. Така че тези две стъпки бих ви посъветвала да предприемете.
да прецените режима на кърмене, да не би пък детето да се засеща действително само с карма и с плодов сок. И разбира се, да намалите количеството на плодовите сокове, тъй като явно дъщеря ви харесва този по-сладък вкус. Надявам се, че ще имате голям успех и тя няма да е вече толкова зояда, ще изяжда едни по-нормални количества и с по-голямо желание зеленчукови и местни ястия. Следващия въпрос е от Петя. Петя има малко бебе и се интересува кога да дава плодово пюре на бебето си, кое хранене през деня е най-добре да замести с плодово пюре. Здравейте, Петя! Много често получавам този въпрос от майките, които идват на консултации. Бих искала да ви кажа, че всъщност плодовото пюре не би трябвало да замества едно хранене, така че не се стремете с него да изместите някои от другите хранения в менюто на бебето си. Кога да започнете да го давате, най-добре е около 6-7 месец да го включите. Добре би било да го включите между храненията, примерно между сутрешното и обедното хранене на детето по няколко лъжички. Или още по-добре може да го включите между обяда и първото млечно хранене след обяд, отново под формата на няколко лъжички плодово пюре. Има и трети вариант да добавите плодовото пюре към зърнено-млечната каша на детето и по този начин да разнообразите нейния вкус. Но не се опитвайте да направите отделно хранене само от плодово пюре. Следващия въпрос, който бих искала да изкоментираме, всъщност аз го обсъдих, но все пак ще акцентирам още веднъж. Какви плодови сокове да започна да давам на бебето си, пита Магдалена. И моя съвет е да започнете с ябълков сок в малки количества. Ябълката обикновено се толерира най-добре от малките бебета. След това към ябълковия сок може да добавите сок от моркови. И съответно може след това да разнообразявате сока с различни плодове, в зависимост от това дали целите разхлабващо или запичащо действие при вашето бебе. Ако целите разхлабващ ефект, може да добавите към ябълковия сок круша, може да добавите слива. След 2-3 месеца бихте могли да добавите и сок от изтискани череши, изцедени череши, пресни плодове. Те са изключително богати, пресните череши, на витамин С, така че не е лошо да ги включваме в храненето на децата си, винаги когато имаме възможност. Това е сезонен плод и не за дълго имаме възможност да го ползваме, така че ако вашето детенце има една нормална перисталтика или пък е по-склонна към запек, спокойно можете да добавите и по една-две лъжички изцеден сок от череши към ябълковия сок. Тоест можете да започнете с ябълка и след това да продължите да комбинирате. Това бяха въпросите ви към мен. Надявам се, че много ще се забавлявате с храненето на вашето дете. Ще включите с така желание и без някакви големи трудности ще включите в менюто му плодовете и зеленчуците. И ви пожелавам да имате много здраво детенце, цялото семейство да се наслаждава на храненето. До нови срещи! Довиждане!